Изкуството е най-древният начин човек да разговаря със света. От стените на пещерите до стените на музеите, то е помнило това, което времето понякога забравя. Лицата, битките, страха и вярата. И докато човечеството се променяло, едно нещо е останало същото – нуждата да превърнем преживяното в образ. Това е разказ за 5 такива произведения. 5 свидетелства, които разкриват как човекът е успял да превърне мълчанието в език, болката в красота и краткия миг в вечност. В края на 15 век, в тиха зала на манастира Санта Мария деле Грация в Милано, Леонардо да Винчи започва работа върху картина, която ще промени представата за религиозното изкуство. Поръчана е от херцога на Милано, Лудовико Сфорца, като украса за трапезарията на монасите. Но това, което Леонардо създава, не е просто украса. То е психологически портрет на човечеството в един миг на истина. Темата е позната – последната вечеря на Христос и неговите ученици. Но Леонардо не се интересува от чудесата или божествената светлина. Той се интересува от човешката реакция. От онази секунда, в която думите «Един от вас ще ме предаде» разбиват тишината. Вместо идеализирани светци, тук виждаме хора, всеки с различна мисъл и различна вина в погледа. Петър се накланя напред, в гняв. Йоан се отдръпва, замислен. Юда, мълчалив, притиснал турбичката си, е потънал в сянка. А в центъра, сред цялата тази човешка буря, Христос стои неподвижен, спокоен, като ос на света. Да Винчи създава не религиозна сцена, а психологическа драма. Всеки жест, всяка ръка и всеки поглед са внимателно подредени, така че зрителят да усеща напрежението, без то да бъде изречено. Композицията е перфектно симетрична. Христос е в центъра, но не като господар, а като човек, който мълчаливо приема неизбежното. И може би точно за това картината е толкова човешка. Тя не показва чудо, а реакция. Как хората се справят с истината, когато тя стане непоносима. Тайната вечеря е послание за вярата и съмнението, за любовта и предателството, за тишината преди края. Леонардо използва експериментална техника. Вместо класическия фресков метод, рисува върху суха мазилка с темперни бои, за да постигне по-фини детайли. Иронично, именно тази техника прави произведението му крехко. Само няколко десетилетия по-късно картината започва да се руши. Векове реставрации и повреди, войни и влага, но картината оцелява. Днес тя се намира все още на същото място, в трапезарията на манастира Санта Мария деле Грация в Милано, където посетителите я гледат в тишина, сякаш те самите присъстват на тази вечеря. Но докато Леонардо изобразява последната среща между Бога и човека, един негов съвременник се заема да покаже първата. Около 1 век след създаването на Тайната вечеря, папа Юлий II възлага на Микеланджело Буонаротти задача, която изглежда почти невъзможна – да изрисува тавана на Сикстинската капела в Ватикана. Микеланджело е скулптор по душа и не иска да приеме поръчката, но в крайна сметка се съгласява. След 4 години труд, изолация и физическо страдание се ражда едно от най-великите постижения на човешкия дух – сътворението на Адам. Картината изобразява момента, в който Бог вдъхва живот в първия човек. 2 фигури, разделени от малка празнина. Пръстите им почти се докосват. И точно в това почти се крие смисълът на цялото човешко съществуване. Между тези 2 пръста има всичко – времето, свободата, болката, изборът. Бог протяга ръка към Адам, а той изглежда все още отпуснат, като човек, който не е разбрал какво означава да бъде жив. Микеланджело не показва сътворение като чудо, а като акт на осъзнаване. Фигурата на Бога е изобразена не като безплътен дух, а като енергия, като буря от живот. Ако човек се вгледа внимателно, може да забележи, че формата на мантията му напомня човешки мозък, символ, който мнозина тълкуват като метафора за това, че Бог не просто дава живот, а и съзнание. Това не е сцена на сътворение, а на връзка, на стремеж между 2 същества. Едното всемогъщо, другото току-що осъзнало, че съществува. И може би за това този миг е толкова близък до нас, защото човекът и днес продължава да се опитва да докосне това, което е отвъд него. Микеланджело рисува легнал по гръб на скеле, на повече от 20 метра височина. Дните му минават под купола, осветен от свещи в тишина, прекъсвана единствено от звука на четката върху мократа мазилка. Когато завършва творбата, папата го пита какво всъщност означава тя.
Микеланджело отговаря просто: това е човешкият дух, в момента в който разбира, че е създаден по образ Божий. Днес създаването на Адам продължава да се извисява над посетителите на Сикстинската капела. Хиляди хора вдигат глава нагоре, както го е правил и самият художник, и мълчаливо гледат този миг на докосване, който никога не се случва напълно. Може би защото Микеланджело е знаел нещо просто, че истинският живот не е в докосването, а в разстоянието между двете ръце. В края на 18 век Жак Луи Давид рисува една от най-внушителните сцени в историята на философията – момента, в който човекът избира идеята си пред собствения си живот. Темата е древногръцка, но духът ѝ е вечен. Сократ, учителят, мислителят, човекът, който вярвал, че знанието започва с въпросите, е осъден на смърт. Причината – той поставял под съмнение боговете и подтиквал младежите да мислят сами. И за това престъпление му е наложено наказание – да изпие чаша с бучиниш, отрова, която ще го убие бавно, но сигурно. Давид улавя последния миг преди края. В центъра Сократ, спокоен, изправен, с вдигната ръка, сякаш продължава лекцията си. Около него учениците, потънали в скръб. Някои плачат, други не могат да понесат гледката. Но самият философ е ясен, твърд, непоколебим. Сцената не изобразява смъртта като трагедия, а като акт на вярност към идеала. Сократ не се страхува, защото вярва, че душата е безсмъртна, а идеите – вечни. Той протяга ръка към чашата, докато другата му сочи нагоре към небето. Между тези два жеста се крие цялата философия на човека. Едната ръка приема съдбата, а другата посочва смисъла. Жак Луи Давид, представител на неокласицизма, рисува Сократ с анатомична прецизност и театрална композиция, вдъхновена от античните скулптури. Но това не е просто историческа сцена. Това е политическо и морално послание. Картината е създадена само 2 години преди Френската революция и Давид я превръща в символ на вътрешната свобода, на правото на човека да умира за убежденията си. Светлината пада само върху Сократ, като върху актьорна сцена, а сенките около него поглъщат отчаянието на учениците. В тази контрастна тишина има повече сила от всяка проповед. Днес смъртта на Сократ се съхранява в Метрополитен музей в Ню Йорк. Там тя стои не просто като спомен от миналото, а като напомняне за силата на убеждението. За онзи момент, в който човекът избира идеята пред страха и за това, че истината може да бъде по-голяма от самия живот. Следващата картина ни връща към Леонардо и неговия гений. Тя изобразява лицето, видяно от милиони, но разбрано само от самият Да Винчи. Мона Лиза, може би най-познатият, но и най-загадъчният образ в историята на изкуството. Смята се, че моделът е Лиза дел Джокондо, съпруга на заможен търговец, но Леонардо никога не споменава името й. Той не търси подобие, а вечно изражение, момент между усмивката и мълчанието, между мисълта и тайната. В тази усмивка има нещо, което зрителят не може да обясни. Тя е спокойна, но не напълно. Топла, но и отдалечена. Погледът й не следва само очите. Той следва зрителя, където и да застане. Това е магията на Леонардо. Неговото разбиране за човешката душа като нещо, което не може да бъде спряно в един миг. Фонът зад нея е загадъчен. Камъните, реките и пътеките се сливат в едно сънливо пространство, сякаш самата природа е отражение на нейното вътрешно състояние. Да Винчи използва техника, наречена сфумато, плавно преливане на светлината и сенките, което премахва границите между реалност и илюзия. Така лицето изглежда живо, дишащо и променливо. През вековете Мона Лиза се превръща в символ не на жената, а на човешката загадка. Художници, поети и учени се опитват да обяснят усмивката й, но никой не успява. Може би защото тя не означава нищо конкретно. Тя просто е както е самият живот. Тих, красив и неразгадаем. Днес картината се съхранява в Лувъра, зад бронирано стъкло. Всеки ден пред нея се нареждат хиляди хора, които я гледат за секунди, снимат я и продължават нататък. Но за онзи, който спре и остане, времето се забавя, защото Леонардо е успял в нещо, което малцина постигат – да улови не красотата на лицето, а тишината на мисълта. И ако Мона Лиза е лицето на човешката мистерия, следващата картина е нейната противоположност. Тя не крие емоцията, а я изкрещява. Викът на Едвард Мунк е може би най-силният израз на човешкия страх, превърнат в образ. Рисувана е в края на 19 век,
В епоха, в която светът започва да се движи по-бързо от човешката емоция и душа, индустриалният шум, градският хаос и самотата на модерния човек, всички те се сливат в тази сцена на паника и осъзнаване. Мунк не рисува реалност, а усещане. В своите бележки той пише: слънцето залязваше, небето стана червено като кръв и аз усетих безкрайен вик да преминава през природата. Фигурата в центъра не е просто човек. Това е чистата форма на страх. Лицето е разтеглено до безкрай, тялото се огъва, а небето пулсира като спазъм. Мостът, на който стои, е стабилен, но всичко отвъд него се разтапя. Границата между човека и света изчезва. Няма перспектива, няма равновесие, само движение, звук и усещане, че самата материя крещи. В композицията Мунк премахва логиката, за да покаже емоционалната истина. Цветовете са агресивни, несъвместими, почти болезнени за окото. Оранжевото небе се сблъсква с синята земя, като среща между паника и тишина. Това напрежение между цветовете е визуален еквивалент на тревожността. Свят, в който всичко вибрира и няма стабилна опора. Викът е предвестник на 20 век, на неговите войни, отчуждение и въпроси за смисъла. Мунк рисува не страха от смъртта, а страха от самия живот, от това, че сме оставени сами сред безкрайния шум на мислите си. В този смисъл картината е не само изповед, но и диагноза, предчувствие за съвременната тревожност. Съществуват няколко версии на произведението. Една от тях днес се намира в Националната галерия на Норвегия, а друга в музея Мунк в Осло. Хиляди посетители я гледат всяка година, но не защото искат да я разберат, а защото в нея разпознават нещо свое. Онази безименна тревога, която всеки носи в себе си. 5 картини, 5 погледа към човека, от божественото докосване до екзистенциалния вик. Изкуството не е просто отражение на времето, то е паметта на човечеството. И ако има нещо, което свързва всички тези платна, то е фактът, че те ни напомнят едно и също. Че да бъдеш човек означава да чувстваш, да вярваш и да търсиш смисъла. Ако искаш да видиш още подобни материали, харесай видеото и се абонирай за канала ни, защото остава още много за разказване.